Ние сме Пъгълт и ще ви покажем какво могат учениците от специалност производство на кулинарни изделия и напитки. Или с две думи, бъдещите майстори готвачи. Заповядайте в нашия свят, където готвим с вкус, хъс и понякога малко пуши. Сега учениците ще ни разкажат малко повече за заниманията им. Занимаваме се с приготвянето на различни ястия и десерти, които изкушават и най-ситите. Понякога рецепти ни са толкова добри, че ти ганат пита за още. Готварството за нас е не просто умение. То е страст, отговорност и работа в екип. Понякога дори и приятелство. Украсата на чиниите и това, кой ще я поднесе по-елегантно, е нашето съревнование. В часовете ни кипи работа. Буквално. Готвим, сервираме и подреждаме масата. Внимание в последния детайл. После сядаме като едно задружно семейство и споделяме резултата. Защото сме добри хора и последната партия сладкиш. Учебният процес е разделен на две части. Теорията ни учи на кухненското оборудване и това как да приготвяме топли и студени предястия. А в практиката е цялата магия. Но, ако си мислите, че това е лесно, елате един ден при нас. Малко като в Hell's Kitchen, само че с повече смях и без Виктор Ангелов, разбира се. Сваляй курката!